И сега След след беше другото. Кое ще правим сега? Той е с газираната вода. Ти него ли искаш? Добре, него ще правим. Добре. каква е разликата? Еми, сега 500 грама брашно, 40 мл и чайна лъжичка. Сега, почакай, продуктите само съм записала тук. Една чайна лъжица сода бикарбонат, 330 мл газирана вода. Така, значи, една чайна лъжичка сол. Чакай, баба, да вземи баба солта. Аз нещо може да помогна. Ами, той ли солта? Той трябва да Солта. той ли солта? Да. Една чайна лъжичка захар. Захар. Айде сложи една чайна лъжичка при... Една чайна лъжичка захар е тук в средата. При солта. Да. Така, остави го това където беше. Това го сложи в кухнята. Капачето къде? Чакай. Аз бих го на капачето. Фейсбук. И това сашенци. И това бабо се казва бакфоловер. Къде тук имаш ножица? И тук стоеше ножицата. Къде? Идей, чакай с един нож ще го срежи. Искам всички предмети да са си на мястото. Да, дайте, за нещо му трябваше. Добре, бабо. И той я взе преди малко. Нищо много ето. Къде е лъжичката, моите момче? Бабенце, какво пише тук сега? Значи сложихме сол, захар, една супена лъжичка. Супена, не чайна. Една супена лъжица бакфоловер. Чакай. Айде. Догоре ли? Да е пълна или е то? Една супена лъжица. Още слагай. Бабенце да стане една супена. Бабе, служи още. Малко е тук се разсипа. Нищо ли? То толкова, колкото. То и то. Тури го тук сега. Тъй, сега в една супена лъжица оцет. Трябва да видим как има ли оцет, не е. Дано да има. Той трябва да оцет. Бабо. Да, моите детенци. Бабенце, какво пише тук сега? Как беше слънчице? Ябълков оцет, една супена лъжица. Любимия ми звук. Това е ябълков оцет ли? Да. Откъде знаеш? Няма значение. Ябълков, винен. Има и вин. Купиш сега тук една супена лъжица. Да се обаси содичката. Ти не го ли кара да кипни? Да, кара го. Така. Това нещо трябва да кипне. Бабо, това, ако обичаш, го служи в това. Мивката? Дай, бабо, чакай сега, олиото трябва. Олиото? Що? Иначе вътрешко ще го остави най-отдолу. Къде, бабо? Там. И тук под мивката, защо го оставиш? Къде да го оставя? Ето. Остави го, бабо, на мястото. На мястото му плюс оцета. Ето, тук си слагам оцет. Пак до оцета може. Къде му е капачето?
То нещо трябва е така колекичка да шупни, бабо. Какво значи да шупни? Да прави, ето да прави балончета. Да видим. Какво ще стане? Не знам защо го бъркаш. Как му, бабо? Да го Аз ста- всичко турихме ли? Тогава ще не бъркам Оцет, бая. захар, сол, бак пудър, сода, оло. Сега. Сега скочи отдолу нагоре или го гледаш Ама рецепта? то няма значение отде на къде. Нагоре. Да. Да. И аз сега, бабо, отвори водичката. Номер 8. Добре. Басеска. Но предчувствие, че ще каже кабум. А не, бабо, само то инде да правиш. Сега добре, половината шишенци, бабо. Половината. Шише. По-мъничко ще ми изливаш. По-мъничко. Чакай се, малко, чакай. Чакай, спри, казах, Сашенци. Баба казала, спри. Баба казала. Бабенце, да сме оттървали нещо рожбо скъпа. Сега. Виж какво прави тук, гледай. Балончета. Я нали Чакай, на баба още? оцет сложихме ли? Да, нали Захар, пише една сол. супена лъжица. Да, сол, захар сложихме ли? Да, Супена лъжица бак пулвер. да, Чайна лъжичка сода бикарбонат. да. 40 мл олио плюс Да. 10 мл на намазване. За намазване. Дай ми, бабо. Пътинско би. Какво? Да ти сипя? Дай, бабенце, сипвай. Айде. Ама няма всичката да я сипваме, да знаеш. Половината пише. Да не льоснеш всичката. Спри. Я да видим докъде. Още мънинко има. Да тура ли? Не, чакай малко, бабче. Чум, че има колко 10-20 капки. Какво ще направим ние с тебе? Не знам, бри. Я, дай тук. Кое? Дай още. Да и ти казах. Че още няма половина. Айде, стига. Толкова. Ама ще трябва още малко след малко. Той вече мина половината, бри. Ма то пише 330 мл, а това е 500. 100. Делено на 2 е 250. 150. Значи още малко трябва да сложим. Дай тук. Добре. Айде, бабенце, дай тук още. Тук само. Я да видя, бабенце, я да видя, баба, колко остана. Айде, достатъчно. Айде, готово. Може да я затвориш, моите момченца. Нашето произведение. Ще дойдеш един път да направим хубава голяма пита. Да се надуи. Зато и се казва постна питка за бъдни вечер. А що им викаме постна питка? Защото няма яйчица вътре, няма мляко вътре. Да и турен малко ден. Ема свърши то вече, пота с рецептата и. Сега какво? Сега баба ще омеси и ще я тури моята ставичка. На хубаво ли мириш? На брашенце, бабчо, видиш. Едем ли с Сашко питка? Да? Айде бе. Защо пък не? Да, Още колко стана да я месиш? почти готова. Да, после какво ще правим? Моля, После какво ще правим? ще я сложим тук в това, в тавичката. Тя е това. Къде е паричката? Паричката? Да. Паричката, не знам. Вижте, бях взял паричката, бли. Къде е думаката? Къде, бабо, и там някъде, къде ти я сложи?
Да не е там в бокса на... Букс. Там трябва да е. Тук идва магията, че не е в буксата. Не, чакай. Абе, Цецко, бе, не сме кьорта бела. Къде бе? Тука. Добре. И голем кьорта бела се извдирихме. О, тя класи джуниора нещо са пратили. Какво ви изпратил Майами? Я дай да приберем тук на Бе, Цецко, виж какво са му купили Яни. На кого на баба? На Яни от моя клас, чисто нов iPhone са му купили. Аде, купили са на баба, да. Куклю. Куклю, бабо, какво да правиш? Те И са куклю. чисто нов пистолет. Пистолет ли? От нея водните. И за какво му е? Бог да знае за кого. Воден пистолет. Още лято няма. Я, бабо, той го занеси оттатък да пречи на татите. И върви му кажи да идва да еди. Сега? Да. Айде. Дей телефона. Той е паднал. Сега какво ще правим с... Какво ще правим с ето и нещо? С кое нещо? Ето и нещо. Чакай, бабо, чакай, нищо не виждам от тук. Тук имало ябълко. Сета ма кой да ти знае. От кое каза и на баща си? Не, какво ще го правим това? Чакай сега. Той нещо малко да поседи. И ще го сложим тук и ще му направим кръщи. Какво означава? Какво означава да му направим кръщи? Сега ще ти покажа. Там има една снимчица, съм снимала. Каза ли на баща ти да дойде? Да. Той какво каза? Каза и сюда идвам. Где са ми другите очила, бабо? И там. Ела, бабо, ела да ти покажа. Ето и тук да си поседи малко. Сега трябва да втаса ли? Мъничко да поседи, бабо. Мъничко да поседи. Там къндисах тук. Ето, бабенце. Ма и там къндисах ми да седне. Чакай сега. Ми се пак ще седнем. Ама за 2 минути нищо не е станало. Не стига и толкова. Тя не е с мая да втасва. Тогава що искахме да... Я, бабенце, така се мажи с олиоци. После се слага брашенце. Ти ги снимаш или? Да. Така се слага брашенце. Така, бабо, да ни залепва пичицата. Ето, виждаш ли? Да. Така. Сега какво трябва да направим? Сега трябва да вземем пичицата. Решахме кръщи да правим. Чакай, ще го направим. Чисти ли са ти ръчички? Да, направих вече Не кръщи. там, бабо, Сашенце. Не там на питката ми. Сашко. Вятърта вей. Вятърта вей на бял кон. Защо, бре? Защото викам, ще правим напитката. Не спомена напитката. Ето я. И така. Къде е кръщето? Сашко ще го направи сега с едно нощче, така ще направиш. Чакай, момент. Парата ли? Ба, Цецко, ти кьорта бела ли, бе? Ама нали ти Тя ще тука, бре. сложиш, бе, бабо. Айде, служи я някъде.
Вътре. А, вътре. Така, айде, аз няма да гледам къде ще я сложиш. Чакай. Сложи ли я, бабо? Да, ама се личи. Къде е била? Сега, иди вземи едно ножче да направиш едно кръжче. Добре. Намерих нож. Нали тук има нож, къде го търсиш пък ти? Тос. Бацецко. Селто. Бабче. Тос нож. Алекче, тати ти нас чака, бе, бабче. Добре, чакай. До дъното. Няма до дъното. Ей, тук е така. И така, И айде. така, да. Ама по-надълбочко малко. Така. Така. Чакай още. Не, Защо? кръжче трябва. Сега е така, направи свиличката, е така. Ей така, айде, направи като украса. Айде. Браво, момче. Върти. Айде, бабо, върти. Айде. Не, още има две да се прави. Хайде. Айде, върви кай И баща сега си. тук е така. Сега де, това е достатъчно, моето момченце. Айде, върви кай баща Чакай, си. имам идея. Хубаво. Така, да. Красиво, а? Той какво е сега? Вид. Добре, айде, Значи допълнение. Значи, що сега тази дойде? Чакай беше. Така отгоре сложихме олио. Не е твърде много. И отворихме да се пиче. Айде, чао! И се абонирайте, моля. Тъй, за мен. Чао! И весели празници! Адио!